Здравейте, скъпи приятели! Ще ви разкажа една странна история, която се случи неотдавна. Беше края на извънредното положение във връзка с COVID-19. Тъй като почти 2 месеца бяхме затворени изцяло в София и човек ходеше само до магазините, до аптеките и отново вкъщи. Реших да отида за няколко дни на морският бряг. Природата беше фантастична. Морето чисто, тихо. Слънцето светеше и грееше и човек можеше спокойно да се разхожда и да направи някоя слънчева баня. Бях там за няколко дни. Двама мои приятели решиха да ме заведат и странжата, тъй като много отдавна, въпреки че последните 4, 5, 6 години прекарвам по 3 месеца на морският бряг, щеше ми се да погледна какво всъщност има в Странжа планина, поне в близкият район, в който бяхме. И така, в ранния следобед температурата беше около 30-31-2 градуса на морския бряг. Решихме да отидем да видим Странжа планина. Те искаха да ми покажат 2-3 различни намерени от тях интересни и загадъчни каменни обекта, за да чуят моето мнение. По професия съм археолог, но в случая не ставаше дума за археология. В случая беше една разходка с уточняващи от моя страна предположения, които аз виждах. И така, до някъде с кола и оттам през едно поле тръгнахме посока Меден Рид и навлязахме в Странжата. Чудесна, хубава дъбова гора. Бяхме обути с ботуши, защото вече бяха се появили и смоци, и змии, и всевъзможни други влечуги. Просто предпазна мярка. В началото пътят ми се стори приятен, след като влязахме в гората, но с навлизането навътре някакси за мене стана малко по-натоварващо. Разликата в годините ни е 15-20 в полза на моите водачи. И така, вървяхме, може би час. Стигнахме до един заслон на местната ловна дружинка. Там отморихме малко, пихме студена изворна вода, наплискахме се, освежихме се
и продължихме към обектите, които искаха да ми покажат. Продължихме нагоре през шубраци и изпопадали и съхнали дъбови листа. Още десетина минути нагоре по стръмното. Хлъзгаха се листата, клоните не позволяваха човек да върви без да се предпазва и да внимава къде стъпва и да отхвърля някои друга пречка по пътя си. Когато стигнахме при тези камъни, които за тях бяха странни, аз видях една така дълбока яма, може би дълбочина около 2-2,5 метра, елипсовидна форма. Застанах от едната страна и насреща видях три камъка един до друг, в подобие подредени с лек наклон надясно, както са камъните бегликтаж на така нареченият слънчев часовник. Първата аналогия ми беше това. Да, това е може би нещо като слънчев часовник, но къде? В гората. От друга страна, първият камък ми направи впечатление, че е доста по-нисък, с около 10-15 см от другите. Обиколих около въпросната яма и видях, че той сякаш е отсечен с нож. Разгледах го внимателно. Помислих да не би да има някакви знаци или рисунки, но това не беше най-голямата изненада. Най-голямата изненада беше, когато реших да започвам да документирам това с съответните устройства, които носих със себе си за заснемане. И така, в момента, в който насочих обектива, изведнъж камъкът се промени. Аз го виждах в естествено сиво-пепеляви тонове, а обектива ми го показваше в зелена гама. Повиках ги, елате вижте какво се случва. Те също бяха изненадани. Ха! Да му се не види. Какво ли можеше да е това? Взех още един. Различен. Друг апарат и погледнахме и през него. Същата история. Какво означаваше това? Очите ни не бяха достатъчно на трима души или просто оптиката променяше нещо? Странно. Първа загадка. Според мен е това може би бяха някакви лиши, които чувствителността на нашите очи някакси не можеха да я възприемат. Така, малко по-нагоре имаше един камък, като побит камък, подобие на стела надгробна, но нямаше нищо общо с надгробна плоча. Камъкът беше почти забран от всички страни, а на върхът просто беше заоблен, но завършваше като тип пирамида. Обходих го, заснех го. Измерих енергетиката от всички страни, беше неутрална. Накрая премерих и на върхът се оказа, че има страхотно силно излъчване като лъч енергия, която строеше нагоре към космоса. Естествено, те някакси няма как да ми вярват, нито да отприемат, нито да отвърлят.
тъй като не всеки човек има определени способности. Пообиколих го още веднъж и в един момент забелязах отпред, че има подобие на къща с две фигури в зеленикъв цвят. Те почнаха да се чудят, мислят да не мина около, да е имало крепост, защото бяха чували, че някъде около Меден Рид е имало крепост. Тъй като аз за първ път влизах така по-навътре в планината, не бях чул, може да е имало, но терена не подсказваше нищо, никакви зидове, никаква керамика, нищо, което да подсказва, че може би е имало някаква крепост. Поразгледах внимателно съответното петно, приличащо на рисунка в зелен цвят, и ми хрумна следната идея, че това нещо няма земен произход. Камъкът да, но той е използван да маркира нещо и да покаже, че домът на тези, които са използвали този камък, е нагоре. Трасиращ енергиен лъч. Както искате го приемайте, това е мое лично мнение. Когато някой отиде там, но аз мястото не мога да го спомена, тъй като самият аз не бих могъл да отида втори път там, тъй като за мен това е територия непозната. Може би ще види същото или нещо по-различно. Затова правя и този филм, защото това са част от мистериите на Странджа. Така, продължихме. Решиха да продължим още нагоре. Въпреки, че на мен ми беше трудничко. Пътя беше доста стръмен, а наскоро имах проблеми с капачката на дясното коляно и натоварването стана доста по-голямо. Продължихме нагоре и се виждаха доста често така разположени в каскаден тип отдолу нагоре или отгоре надолу, тези дълбоки по 2-2,5 метра в диаметър от 3-3,5 метра в яйцевидна форма. Какво ли беше могло да бъде това? Естествено, не бяха нито заслони. Според мене и така като разчоплихме и дигнахме малко шумата, всичките отдолу бяха по-влажни. Може би са били източници за съхранение на вода. Но кого би трябвало това? Продължихме нагоре. Почнаха да се появяват камъни, които са разцепени, но камъни по 1,5-2 метра, все едно с енергиен нож или бластър. Тогава един от моите водачи ми каза, че зоната била доста силно мълниеносна. А Дъбовата гора не е по-висока от 20-30 метра и не са единични дъбовете. Това е цяла гора. И на мен ми хрумна, че има нещо друго, което привлича тези мълнии. Но една мълния, един заряд, ако се стовари с цялата мощ, тя би пръснала камъка. Не би го разрязала, но режеш с нож масло. Значи става дума за контролируем енергиен заряд, който може тази вулканична скала, от които са тези камъни, да бъде така посечен.
Сетих се и за посечения камък в Бегликташ. Ай, предполагам, на доста други места и странжата има така наречените посечени или срязани камъни. Те продължихме нагоре и на няколко пъти ги имаше в най-различна, причудлива форма. Вече силите намаляваха. В един момент пак ме повикаха, защото те вървяха, пъргави, млади момчета. Вървяха напред и бяха видяли камък, който така също странно полегнал. Загледах се внимателно. В първи момент реших, че нищо няма. Но след това привлече вниманието ми нещо, което се различаваше от цялата обща структура на камък. Имаше все едно надпис. Ключ с буква, числото 7 и знака на мълнията. И някак си ми бе дадена информация. Не продължавайте нагоре. Това е заключена зона. Опасно е. Не продължавайте. Казах им го. Те ама как разбра. Така. Как да ви го обясна? Няма как да ви го обясна. Все пак те продължиха още малко и с тях на помощ успяхме да издрапаме още 20-30 метра нагоре във височината. В този момент единът от водачите ми каза, че го е треснала главата, заболяло го е силно и че почва нещо да губи някак сили. Това веднага ме наведе на мисълта, че сме влязли в тази зона, която според указанията, ако приемем, че това е някаква форма на надпис и предупреждение, сме влязли именно в тази зона. Каква беше изненадата ми, когато изведнъж между два разцепени камъка аз видях фантастична малка, около 30-40 см, подаваща се от земята, само върхната част на тристранна пирамида. Абсолютно идеални страни. Това дали е природно образование? Ще ми кажете вие. Естествено, с доста силен енергиен заряд, насочен отново нагоре. Продължихме още малко и казах им, момчета, нека да се връщаме. Не е добре да продължаваме нагоре. В един момент те се съгласиха, само направихме едно леко отклонение настрани да ми покажат още една яма. Погледнахме и единият, който беше основният водач, казва, виждаш ли нещо? Другият също така не беше идвал точно в тази част, но така приблизително знае района. Погледнах, викам, да, виждам, естествено, долу в скалата все едно е отлята човешка стъпка на босо стъпало. Как е възможно в тази вулканична скала сеност някой е стъпил в лавата и се е образувала тази стъпка с формата и големината на човешки крак? Стана ми още по-загадъчно. Но въпреки това, спокойно и внимателно се върнахме до изходната позиция, където беше заслона. Наплискахме си очите, освежихме се и в този момент реших така да почистя очилата си. В момента, в който ги свалих, аз не можах
да разбера веднага, но виждах всичко леко в мъгла. Така сякаш някой е сложил нещо пред очите ти и нямаш ясен фокус. Сложих очилата си, всичко беше наред. Викам, ах, става нещо тук. Споделих им го, не, те нямаха това усещане. Само за да допълня, ще ви кажа, че по принцип моята енергетика е обърната и има неща, които съм консултирал и с други хора, които са специалисти и разбират това, ми дават възможността да прихващам енергии и явления по малко по-различен начин. Имам доста чувствителна енергетика и екстрасензибилност. Тръгнахме надолу и продължихме в спокоен ход. Бяха минали вече може би 2 часа, откакто бяхме влязли в гората. В един момент, тъй като аз вървях винаги отзад, за да могат те спокойно да върват със своето темпо, аз от време на време трябваше и да ги догонвам. В един момент някак си усетих безпокойство и първи момент не разбрах всъщност какво става. Но някак си видях, че над нас се спуска една пелена като огромна завеса върху кафес в млечно-бяла свежа зеленина. Изострих своите сетива, може би интуиция, трето око или както искате го наречете. И по свой собствен начин реших, че трябва да направя нещо. Трябва да задържа това цялото нещо, което се спускаше и да побързаме. Излязах напред и казах: приятели, давайте, спуска се завеса над нас. Не е ясно къде може да ни заключи. Ще кажете, може би, фантасмагории. Естествено, за тези, които може би не допускат тези неща или по някакъв начин не приемат никакви неземни, необясними за тях работи, не означава, че те не съществуват. Стъпил съм здраво, доста земен човек съм, но допускам, че около нас има и паралелни светове, и портали, които ние с нашите сетива няма как да усетим и да ги видиме. Позатичах се надолу, помоли ги и тях да върват по-бързо, защото трябваше да излеземе наравното извън гората. Трябваше да излеземе, за да може това нещо да не ни заключи вътре. След ускорен ход излязахме и вече бях спокоен. Вървяхме още 10 минути до колата, след което се качихме и тръгнахме обратно към град Черноморец. Попитах ги какво им е впечатлението. Те само мълчаха и се чудиха и казваха: ние от тия неща нищо не разбираме. А покрай нас се беше ширнало едно светло-зелено жито с невероятни хубави пастелни тонове и в дъното морето синееше. Ече хубави работи. Житото как зеленея, морето и небето си небе. Пихме по кафе. Аз пих бира, защото бях ожеднял. Между другото, много рядко пия бира, но просто бях ожеднял. Споделихме. Те само се чудеха какво ли можеш да е това. И реших това цялото преживяване да го споделя с вас.
Ако е било интересно, надявам се, ще разберете, че това е само едно лично преживяване. Но самата Странджа, цялата планина и околностите крият страшно много загадки. И затова е тайнствената, мистериозната планина в нашата страна. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи. Всичко хубаво от мен. Това е.